Добре, Християн. Благодаря ти. Спомняте ли си, докъде бяхме стигнали до това, колко лесно се билдват контейнер имиджи? Защото можем да се възползваме от това, че някой вече се е погрижил. Всъщност в случая това Nginx е официален контейнер имидж. Има имиджи за всичко. Може да стъпите, например, на Python, после да си добавите вашето приложение и с Docker build да билднете имидж. Това е пререквизит, ако искаме да ръмваме нещо в Kubernetes. Можем да изпълним този контейнер имидж като обикновен под в Kubernetes, но идеята на Kubernetes е там да имаме дистрибутиране. Един от начините е да го направим с деплоймента. На деплоймента му казваме, вземи имиджа, имаме три реплики, които искаме да създадеш от него и левел след малко ще видим защо е важен. В един идеален свят биха се наредили тези подове. Подовете са контейнерите в Kubernetes. А нодове са, дали ще са физически или виртуални машини, са местата, на които подовете се настройват. Това дали ще се подредат така зависи от вас, т.е. настройка може всички подове да отидат на един и същи нод, който би бил проблем в случай, в който един от нодовете отпадне, да речем спрямо интернета, тока, по някаква причина спре да работи. Защо не е проблем тук? Другите два пода си работят. В случая казахме, че това ще е Nginx, т.е. това е уебсайт, но форвърда се трафика към работещите подове. Всъщност, ума на Kubernetes, който е control plane, тук не е споменат, вижда, че сме задали три версии на пода, три реплики и всъщност синква и добавя под в един от съществуващите нодове. Виждате, че подовете се движат доста динамично и въпреки, че имат IP-та, е трудно да разчитаме на тях, така че ни трябва някакъв обединяващ networking endpoint. В случая в Kubernetes той се казва service и точно тук използваме тези лейбъли. Той има селектор, ако мачва подовете, сервисът действа като internal load balancer. Насочваме трафика към него и той форвардва надолу по подовете. Какво се случва? Видяхме, ако имаме проблем с виртуална или физическа машина, на която са подовете, какво се случва, ако пода падне? Случва се това, че трафика към него спира, ако сме си настроили health check-овете в Kubernetes, които са liveness и readiness пробата. Liveness пробата гледа жив ли е пода. Readiness пробата е специфична за нашата апликация. Т.е. в случая на уебсайта можем да кажем праща HTTP request, ако респонза е ОК, то под е жив. Ако не, спри да пращаш трафика към него. Тия проби не минават за дълго време, освен че ще го извади от сервиса, ще го убие, ще вдигне нов на негово място, ще се убеди, че той ръмва и тогава ще почне да праща трафик и към него. Всъщност тези health check-ове са много полезни, когато вкарваме нова версия на имиджа. Както виждате, пода се дига и ако се случи така, че пробите не минат, не се случва нищо. Т.е. хората не забелязват, че имаме проблем, защото пробите не минават и трафик не отива към него. Ако всичко е наред и той е готов да поема трафик, виждате сервис да сочи към него и след някакво време ще премахне и стария под, след като спре да праща трафик към него. Също ще се случи и с другите подове. Тук идеята е, че приложението винаги работи. Малък недостатък е, че в някакъв период от време на рефреш на сайта, например, ще имаме две работещи версии едновременно, но със сигурност това е предпочитано пред това да имаме даунтайм на приложението. До сега показвах нодовете, подовете в нода така, но всъщност те винаги са много, може би стотици, дори хиляди подове на една машина. И тук е много важно да спомена, че в Kubernetes концепцията, например, ако дигаме виртуална машина, първото нещо, което трябва да направим е да сетнем ресурси, които искаме да заделим за нея. В Kubernetes това не е задължително, но ако не го направим, всъщност това подпочва да отнема ресурси на машината до такава степен, че може цялата машина да забие и да е unresponsive само заради един под. Настройват се така, реквестите са това, което задаваме на пода, а лимитите са начина да кажем на Kubernetes, ако използваме толкова ресурси, нещо не е окей, убий пода и го пресъздай, т.е. никога не надвишавай тия лимити. Имам време даже да направя обобщение. Docker файловете е много лесен начин да си билдваме имиджите, деплойментите се грижат да менажират подовете, всъщност и пробите,
и ресурсите се настройват в деплоймента. Сервиса е нашия load balancer. Пробите са application specific. Начин да си правим health check-ове и ресурсите са задължителни за production. Спасибо.